като кейк, ама не кейк, защото или ще има тия младежи с камерите. Хората се бият за дини. Хората сигурно си мислят, че имам някакви проблеми. Някакво само сладко там. Пет млечни шоколада. Между другото, може да поговорим как тези шоколади бяха? Мисля, че това ще е прекалено много масло. Добре дошли на петък с Зарко, епизод 10. Не знам кога го стигнахме, но днес, понеже е специален епизод, 10-ти епизод от петък с Зарко, и също така снимахме 20 000 в YouTube, за което съм ви изключително благодарен. Днес смятам да сготвя, в кавички сготвя, да направя любимото ми сладко. То се води като кейк, ама не кейк, защото е като бомбони, ама аз ще направя един голям бомбон. И да, затова отиваме да купим продуктите и направо ще ви видя по пътя. В момента съм точно пред дюлата и какво всъщност трябва да вземем? Трябва да вземем фъстъчено масло, пудра захар. Между другото виждам, че е фул, така че няма да се случи, ако някой от възрастните са чужи по това. Или ще има тия младежи с камерите. О, количка. Трябва да вземем фъстъчено масло, пудра захар. Хората се бият за дини. Ама ей, възрастната жена иска да вземе дината, тъй че вземем едно фъстъчено масло. До нас няма да ни трябва много май. Май. Добре, рискуваме, вземем това. Обаче въпросът е да вземем тела. Ще се радваме. Ами, няма място. А, така. Ще взема дините, ей. Чудеса. Да вземем нутела. Добре, ще вземем нутела. А колко грама е това нещо? 400. Просто е следния, понеже аз съм професионален готвач, както всички знаете. Въпросът ми е следния, дали като го сложа вътре в фурната, не, като го сложа в хладилника, ще се втвърди. Би трябвало. Ай ще взема и едно на била. Значи взимам и това, и това. Колко друго ни трябва? Пудра захар. Това са памперс. Извинявайте, знаете ли къде е пудрата захар? Е, благодаря много. Намирахме. Защо има толкова много, аз не мога да реша коя. Да, аз ще ни трябва около 400 грама. Добре, кое да изберем? Това. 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 О, това вече пропуска, няма го взема това. Изберете лява или дясна ръка? Добре. Добре, лява или дясна ръка? Добре. Пулта. Те, пудра захар взехме. Сега, шоколад, пудра захар, масло. Едно. Две. Трябва ни, освен захар, масло, фъстъчено масло, шоколад. Не знам какво друго ни трябва. Отидах на касата, обаче се сетих, че е по-хубаво да взема нутелата и да взема шоколади и да ги разтопя на водна бана. Бана, да, естествено не мога да говоря. По-хубаво да ги разтопя на водна баня. Извиняваш, моля се разменим само. О, да, извиняваш. Не, няма проблем. Благодаря. Сигурно си мисля, че имам някакви проблеми. Някакво само сладко там. Карта била.
иначе. Благодаря иначе. Е, ви наистина я дадах това. Да. Що да може да учим, нали? Добре, благодаря. Цените парите. Така е. Да. Така е. Много благодаря. И на вас много благодаря. Добре, взехме торбата. Изключително огромна благодаря на жената, която ми даде да използвам нейната карта. И също така не знам дали чухте, но жената каза, че трябва да спестим парите младите, което е много вярно, защото ние даваме пари за много глупост. Така че ето ви съвета на деня. Браво на жената, наистина, благодаря много още веднъж. Взехме всичко и в момента се прибирам, ще ви видя направо в нас. Така, взехме нещата, но тела. Аз трябваше да върна това нещо, обаче аз не го върнах, а го платих. Няма да коментираме. Пет млечни шоколада. Между другото, може да поговорим как тези шоколади бяха едни от най-хубавите и леко ги промениха. Само спилвам леко ти. Имаме масло, два вида масло. Имаме плода захар и имаме още един вид плода захар. Защо? И аз не знам. А, и фъстъчното масло. Забравих да го кажа. Първо викам да започнем с водната баня. Имаше един човек, който ми беше посъветвал, шаут-аут на теб. Благодаря ти за това, че ме посъветва да слагам шоколада не в микроволновата, а на водна баня, защото ставаше, изгаряше всъщност. Наистина благодаря за съвета. Направо да щупим шоколадите. Искам да ви покажа един трик. Значи, когато аз бях в междучасие и естествено бях много гладен и трябваше по най-бързия начин да се наям, защото имахме 10 минути междучасие, аз се научих, именно заради тези 5 или 10 минути междучасие, да ям по най-бързият начин. И отварянето на шоколада винаги ставаше по този начин. Да, добре дошли на... хакове с Зарко. Как да ставим по-дебели. Абсолютно нищо не направих. И шоколадът е вътре. Водата току-що започна да ври. И правим следното нещо. Така, нека ви покажа какъв е плана. Сега, ще е хубаво, ако не взривим апартамента. Първо, без... Това не е Б, това е Б, без бум. Тук са експозиите. Така, второ, разтапяме шоколада, което е готово. После маслото. Не съм левичар. Левичар, десничар, сета, аз не мога да пиша. Така, после имаме да смесим всичко, т.е. ето е купата. И аз съм тука с бъркалката. И всичко го разбъркваме и после го слагаме в хладилника, който е ей там, ето хладилника и всичко е точно, после всички сме щастливи. Това е? Това е плана. Вижте. Добре, въпросът обаче е с това ли да ги разбърквам? Между другото мисля, че е хубаво, сложим и нутелата тук. Ай, още малко. Добре, маслото е почти в тежко състояние. Мисля, че това ще е прекалено много масло. Ще го изкарам. That's what she said! Половината е добре. That's what she said! Изсипваме захарта. Сега фъстъчното масло. Между другото, аз съм голям критик на фъстъчните масла. Обожавам ги, наистина. Това е много хубаво. Не е също като самото... Между другото, не знам дали казах, но правя рис с кейк. По принцип, те не ги продават. Ох, не мога да говоря. Аз както не мога да казвам р. В момента, като ми е фъстъчното масло отгоре на лицето, не мога да казвам въобще р. Ко правите, хора? Но да, правя пинъбър къп, но само че къпа няма да е къп, ами ще е кейк. С тези, които не са яли рисъс, по принцип ги няма в България. Това нещо да не загориме. Хора! Хора, елате, елате, елате. И ето го нашето произведение, игнорирайте всичко това. Да, не е много приятно, но
Да, какво очаквате? Естествено, че отцапам всичко. Трябва да намерим миксера. Между другото, искам да ви кажа, че излагах ви. Не са само това нещата, които ще използвам. Има една специална съставка, която е... Тази съставка е... Любов. Да. Трябва да намерим бакалки. Много интересно как се държа капчетата при вилиците и лъжиците. Намерихме едната. Намерихме и другата. Добре дошли на специалният епизод на Зарко готви. Епизод 10. Окей. Всичко върви по план, без никакви проблеми. Това само професионалисти го могат. Гледайте! Спри камерата, спри камерата! Чистия пак. Обаче това се получи уникално. Между другото, в момента изглежда се едно някакво не е толкова тежно, даже е твърдо. Не е. И то е именно това търсим, защото като са втвърди, това нещо ще все пак лекичко заради маслото ще е почти твърдо. И именно това търсим. Не искам да са хрупкави, а искам да са кавички стайна температура. Полурастопени, полутвърди. Нашата форничка. Само че не намирам долното, затова ще използваме това. Смятам да използваме тази хартия, за да може просто да го изкараме по-лесно. Колко ще ни трябва? Толкова. Значи, в принцип, долната част е винаги повече, отколкото горната. Затова смятам да сложа почти цялото. Право да взема лъжицата, ама то няма да е по формата. О, не. Добре, махаме. Аборт мишън! Аборт мишън! Добре, добре, спокойно хора, всичко е под контрол, спокойно. Право изсипваме тук. Добре, това, кажете ми, не изглеждаме като професионалист така. Красота и калории на едно място. И сега изсипваме фъстачуното масло. Трябва да го натъпчем цялото. Взимаме шоколада, много мъничко само. Да, то това кое е мъничко не знам. Мъничко спрямо долната част на кейка, защото горната част е много финна. Какво? И това е. Понеже е готово, аз смятам, че до 2 часа ще е напълно готово. Това го оставам в фризера и ще ви видя след 2 часа. Добре, минаха 2 часа. Сега нека видим какво е станало с тортата. Ето е тортата. Ще е много забавно, ако е изтървава между другото. Тортата изглежда много добре. Въпросът обаче в момента е дали ще мога да задържа формата. О, не. Това е толкова твърдо, че... Ей, изкарвайте. Изкаряха момента на истината. Или пак не. Йес! Изкаряха тортата. Вижте я! Днес не изглежда като торта. Добре, мисля, че е време да отрежем лекичко. Опа. Дано се отлепи. Хей, отлепи са. Хора, отлепи са! Yes! О, да! Добре, вижте тази красота. Отгоре е много тънък слоя, така е малко повече, но все пак. Вътре е всичкото това фъстъчено масло с пудрата захар. Наистина нямам търпение да я пробвам да видя дали е станала както трябва. В момента буквално ние направихме, те са едни малки кръгли като бисквитца. В момента ние направихме цяла торта от това. В момента наистината. О.
успешен епизод на Зарко готви. Днеса, благодаря на всеки един от вас. Надявам се да ви хареса видеото. Ако ви хареса видеото, наследете лайк. Ако искате, абонирайте се. Ще съм изключително благодарен. И да, благодаря за 20 000. Наистина, оценям го. Който иска, заповядайте. За вас е това. Абсолютно никакви калории няма. Веган е, глутен фри е, въобще няма никакви въглехидрати. Само около 900 000 има. Наистина, благодаря. Peace. Ами, окей, пак. Добре, защо? Моля, да работи с мене. Добре, няма да се оправя тази коса. Хората се бият за Дини. Ама, ей, възрастта жена иска да вземе Дина, да те че. Въпроса е дали е хубаво фъстъчното масло. Ей, ще стане? Не? Не? А, тук е правя задръстване. Няма проблем. Ей, теб. О, май става. Окей, стой. Ами, няма място. А, така. Ще взема дините, ей. Ще хуко е на места тази камера. Май, ще... На места ли? Добре. Но не е на места. Добре дошли на специалният епизод на Зарко готви. Също не работи. Така, това го